Холистичен център Body Mind Spirit ви кани в единствената във Варна и втора в България солна капсула Салтариум. Това иновативно съоръжение е създадено за хора, които ценят уединението. Умът си почива, а тялото се зарежда с полезни иони от солта. Вдишвайки ги, те изчистват дихателната система, помагат ви да преборите настинката, хремата, алергията и същевременно ви зареждат с нова енергия, спокойствие и баланс. Холистичен център Body Mind Spirit. Алтернативно здраве, йога и личностно развитие.